отлични. За метал, стъкло, хартия, още днес ще ги открия. Те са ценни много често, вместо да ги хвърляш, можеш да спечелиш, знай. Събери и ги предай. Вкъщи 100 бутилки празни, мама почва да се дразни. Ще направя нещо сам, в пункта аз ще ги предам. И хартията се трупа, аз и ти сме цяла група. В пункта взима тя, видях, да я предадем на тях. Трябва честно да ви кажа, щом почистихме гаража, се събраха едри и дребни, все метали непотребни. Татко даде ми идея, аз се съгласих с нея, те са отпадъци железни, в пункта пак ще са полезни. За суровини вторични има пунктове отлични. За метал, стъкло, хартия, още днес ще ги открия. Те са ценни много често, вместо да ги хвърляш, можеш